Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Масман, това е Minecraft Pocket. Завърнах тази поредица, защото дойде новата версия и реших да снимам на нея. Тя не е много по-различна, но мисля, че по-лесно се намират рудите, защото копнах, сега ще ви покажа след малко, няколко блока, намерих злато. Зад златото Redstone. Зад Redstone Iron, зад Iron Coal. И сега реших да снимам клипче и оправили са бъговете. Вече не потъвам тук. Бъговете с честа. Да, какво намерих? Този Iron, това злато и този Redstone. И сега ще ги изтечем и ще отидем да копаем. Сложа поравно кол. Тук ще изпечем айрона. Но ще оставим толкова кол, за да направим факли точно. Готово. И да отиваме да копаем. Сега, ето така, копах си и някъде тук намерих злато, някъде тук айрон и редстона го намерих тук и тук. А кола също беше тук. И ще продължим да копаем. Добре, трябваше да си взема. Че мога да си направя. Добре. И ще покопаем малко. И ще излезем навън. И ще си направим, може би, ферма. Не знам за какво. Трябват ми ферми. Как тук да сложим един торч, ако не виждате. Въпреки че стената ми е на макс. Да. Чакай. Така. И най-досадното нещо. Така, да кажем, подобренията в новата версия са, добавили са някакви скинове, които се включват, не знам как, мисля, че пише. И на креатив има всички инструменти, дървени кирки, дървени мечове, диамантени, всички такива инструменти ги има на креатив. Какво ще има? Има две нови създания. Едното е магма куба, който не знам къде се намира. Другото е Cave Spider, като това са гадни попълнения. Ако магма куба спамва някъде на нормалния world, знам, че в Minecraft на компютъра се спамва в ада, но ако се спамва на Pocket в нормалния world,